се отприщва Това по-късно. какво е? Това е едно супер енергиле, което ми донесе моята асистентка, приятелка и репортерка Супер Емануела. Ще ми още такива... Трябваше поне да му сложиш малко. Трябваше. Аз тук бях сложила, той изгоря, обаче аз да ви настигна по коридорите и изпуснах тази подробност, но знаеш и някога ще си направим такава атмосфера и ще дойда аз във вас да заснема тия Нямаш работи. абсолютно никакви проблеми. Така. Ще ми споделиш ли нещо скандално в момента, което се случва в шоу-бизнеса, а след това ще те поканя да ми изпълниш нещо. Нещото скандално, което на мен ми е обягнало. Значи, понеже вие сте в шоу-бизнеса, в този живот, а тук така сме дошли да си нищиме клюки. Да, аз нямам нищо против, но искам да ти кажа, че напоследък много... И аз самия не знам какво става точно, защото много ми пуше главата от работа. Понеже имаме едни школи за млади поп и поп-фолк певици и певци в София и сега уреждам тия стартиране с апаратури, с децата и почти последните 2-3 месеца, ако ти кажа честно, че не съм въобще... Не знам какво става наистина в нощ. Венци може би по-добре знае. Той по-ходи, например, по такива места. Ходя, но аз не се навирам чак толкова много в такива среди. А защо? Аз да ви питам, щом не се навирате вие. Защо ви видях профилите в един много разкрепостен и много скандален сайт? Да, знам за кой сайт ще кажеш. Може си признаеш ли? Да, говориш за АЛБГ Ескорт. Я гледай, ти много бързо си Да, призна. ама искам да ти кажа, че аз... Това е много смущаващи там профили сте си направили. Съвсем отскоро разбирам от компютри. И то разбирам... Да не се научи специално заради този сайт да боравиш. Разбирам до толкова да си върша работа с лаптопа. И съвсем от любопитство се регистрирах в няколко сайта. Освен АЛБГ Ескорт. Те за запознанства ли са? Да, това са нормални сайтове за запознанства. Така, знаеш ли, и всъщност да ти кажа ли цялата истина, моето... Нормалното, аз там видях, примерно, имаше и тревестити. Ти видя много неща, отдел, да. Той има, всичко има. Абсолютно всичко има. Ти душа иска. Но искам да ти кажа, че искаш да знаеш, че абсолютно нищо не се случва в този сайт. Как така не се случва? И не само в този, и във всички. Аз лично съм пробвал, така за моя консумация. И аз до сега не съм се срещнал с нито един човек, с нито един мъж, нито една жена, с никой абсолютно от тези сайтове. Това са едни празни приказки и всеки си чеше езика там. Сериозно, бе? Там има много доволни... Това е моето мнение, моето наблюдение. Или може би аз не съм... Смятам, че стават много сериозни контакти там, защото мои познати други ми казаха, че стават страшни заварки там. Искам да ти кажа, че аз на живо съм много по-силен, отколкото в сайта. Разбира се, то там тръгват нещата, нали? Трябва първо да... я кажи, какво ти е отношението към травеститите? Знаеш ли, да бъда ли честен наистина? Ако можеш. Защо така? Аз вътрешно нямам нищо против никого абсолютно. Да. Мисля абсолютно свободно за абсолютно всички. Ако е гей, да е гей, ако е лесбийка, да е лесбийка. Ако е хетеро, да си е хетеро. Това за мен. Но много ми е странно. Не мога да възприема на 100% травеститите. Кой е най-известният травестит, който познаваш ти в България? Аз ги познавам на някои. И от който дори се възхищаваш? Да, дори мога да ти предложа да го поканиш на живо тук в твоето предаване. Защото те питам. Много красиво, много уютно. Ти си страхотна. Благодаря. И това е Роза. Роза, тя ти е приятелка? Моя приятелка, да, аз се познавам Роза от преди 20 години, той я познава от повече. Те са от един град всъщност с Роза. Я кажа нещо, бе. Всъщност от Шумен. Много интересно. Да, се познавам много отдавна. Тя е много атрактивна, много готина въобще. Особено след като си направи операциите сега от няколко години. Искаш да кажеш, че тя си направи операция на бюста или на половите органи? Или половите органи са само транссексуалните, че аз не съм много наясна. Как е точно, бе, Венци? Всъщност тя е травестит, не е транссексуална. Защо? Тя има... Тя има само гърди, полови органи стои. Според вас, с какво може
да направи повече един травестит от една истинска жена? Защо мъжете ги предпочитат, примерно в Турция? Ма виждам аз, че и в България доста ги предпочитат. Смяташ ли? Еми така, чувам за някои. Много доволни оставали. Вече зависи според мен